Намираме се до необмислен нова придобивка на велоалеите или предварително поставена мартеница по случай 1 март. Новите велоалеи доведоха до затруднения при движението и недоволство от страна на русенци. Целта на заграждението е да се предпазят колездачите от потока с коли по булевард Христо Ботев. Затрудненията идват от там, че по този начин най-натоварения булевард се стеснява. Друго нелогично деятелство на гениалните проектанти е, че в близо до тях има спирка, която се ползва и хората няма как да се качат, а автобусите, спиращи там, ще образуват задръствания. Нашият екип изпрати запитване към компетентните органи, но отговор все още няма. С тези новите заграждения на велоалеите автобусите спират ли и вие имате ли някаква възможност да се качите? За първи път ги виждам тези водоалеи. До сега винаги съм го хващала автобуса за селото си от тук, но за днеска не съм сигурна дали ще спре. Освен черно-белите туби с вода в Руси, изникват и жълто-червени мини-колчета. Тяхното предназначение е да обозначат, че на посоченото място има велоалея. Но от всички места най-озадачени останахме от прясно сложените на булевард Цар Освободител. Въпросът, който всеки ще си зададе, е къде точно е тази велоалея.